И здравейте, шефчета! Аз съм вашето шефче, а вие сте моите шефчета. И днеска отново ще играем на Baldi's Basics. И ще се опитаме да избягаме от неговото училище. Започваме! Ето го гадния Балди, който искам да му счупам от суната. Или... аз не знам. Просто искам да се махна от тука. 1 минус 8 минус 7. Добре. Както знаете от предното клипче, сега втората тетрадка, третата задача ще е някаква драсканица. Взимаме тази монета. Speed. Или там каквото и да е. Балди е тъп. Не тичам. Пак го бъгнахме. Здрасти, Балди. Умряхме още от първата минута. Вече втората, да е. Вау, много забавно. То е директор. Имам чувство, че директора е по-гаден и от Балди. Заключвате в стая и... 7 плюс 5, 13. Не. Не съм се събудил. 1 минус 0, 1. Добре. Wow, you exist. Математика е равно на още математика е равно на математика. Математика е равно на още математика е равно на математика. What? Какво по-точно искаш да ми кажеш? Добре. Как ти да е? Speed 7. Защо се ядосваш? Не бягам. Добре. Тичаме. Тичаме, така. Знаеш ли какво ще пропусна тази тетрадка? Просто не мога. Защото ме води до... Чувам го. Бързо. 8 плюс 8... Вау! 8 плюс 0, 8. 14. Добре. Бла. Нямам време. Балди? Това ми изкара къла. Доколко?
тук в центъра. Не! Не мога. С какво се хващаше? С какво се взимаше? Не, за стол! Не тичам. Ама, аз само леко да потичам. 4, 3, 2, 1. Бум. What? Здрасти. Толкова се радвам да те видя с палката линия. Не мога ли просто гледа? Тъпо. Продължаваме и още продължаваме. Докато се мъча да избягам от Балди, може да се абонирате за канала с камбанката и да праснете лайк на това видео. И да пишете в коментарите коя да е следващата игра или предизвикателства на игра или коя поредица на игра да продължа и така нататък. И пишете долу в коментарите дали ви харесва тази нова поредица на Балди. Дали искате да направя въобще такава поредица. Да се опитам да му избягам от училището. Сега. Хора, ще проверя малко дали ще... Не малко, даже доста. В YouTube. Как се минава играта, в смисъл като събереш всички тетрадки, какво става. Доколкото знам, нещо чорапа ти помага. Извинявай, господин Балди. Това не знам, защо физиономията му се счупва. Мисля, усмивката му става някаква изкърт. Какво? Това много ме забави. Трябваше да взема монетата. Седем плюс 6. 13. 4 минус 1. 3. Каквото и да е това. Вау! Той е. Тъпата машина ли е? Какво е това? Дето ме бута. За пореден път. Извинете, ако искате малко по-дълги клипчета. Какво говоря? Имам преди, където се случват повече неща. Примерно, ако съм в предната игра съм стигнал 4 тетрадки, да спра видеото и да ви покажа, когато съм стигнал 4 тетрадки. Просто сега имам ограничено време и не мога да снимам извън кадър, за да ви е по-кратко клипчето. Така че да, няколко клипове няколко видеоклипа ще е така. Но извинете, ако е проблем. Вижте как се чупва физиономията. Мисля, стават му като някакви китайски мустаци.
Сега господин Балди иска да ме прибие, както винаги, обаче аз спидвам. Не знам какво правя. Billy, please. Sweep. Забавих се. Загледах се в героите, снимките. Давайте ми съвети долу в коментарите. Просто не мога да издържа. Какво е това училище? Освен Балди, който те гони с неговата линия, има 1000 други извъртеняци. Примерно, този, който ти краде нещата. Той е като дебелака. Он е оранжевия, Били. Него сме го виждали рядко в нашите клипчета, обаче, ако не знаете, го има. И той ти краде един предмет. Не знам. Защото ако ти открадне хубав предмет, като сода, или там каквото се води, това дето пръскаш синьото и нещо се маха, там някоя от чудовищата, или там каквото и да са герои, които те гонят. Да, знам, Балди, че математика е равна на... Още математика е равна на математика, обаче... Аз ще си решавам човек и общество. Защо им някакъв фалшив спомен? Чорапа не ти пречи. Вау. Не ми кажа. Не. О! Момичето с това се тръгна. Балди е някъде наблизо. Побързо. Седем плюс 1, 8. 5 плюс 2, 7. Вау! Доста хора правят видеа, където казват, че може да се реши тази задача. Не! О май гад!
Балди, какво искаш от мене? Да ти реша задачите ли? Да, щях да кажа, че много хора правят клипчета, където казват, че те драсканиците имат решение, но нямат. Те са създадени, за да те пранкнат и въобще Балди да те гони. Защото ако не можеше, всеки човек щеше да си смята на калкулаторчето и така никога да не го гони, ще да играта хиперлесна. Така че да, драсканиците нямат решение. Те са направени за пранк. Или по-точно, защото Балди иска да ти счупи главата. Добре, вземам ти монета. Въпреки, че много не искам подаръци от тебе, защото си малко така гаден. Обаче, как ти да е? Мале, толкова странно ме гледаш. Тая игра е, така да го кажа, доста ретро. Което ми харесва. Мисля, някаква по-проста графика. 9 минус 0. 9. 6 плюс 2. 8. Тези задачи нямат решение. И за пореден път Балди се изнерви. Сега ще ти покажа. Аз съм про. Шегувам се, аз съм много, обаче ще успея да го мина. Ако ми пишете долу в коментарите как да мина тази игра и какво трябва да направя, дайте ми съвети какво да направя, доколкото знам добро решение да когато сме там на столовата, преди вратата към нея има близо като място за сода или като сега трябва да си носиш сода и с нея отблъскаш Балди и така преминаваш и взимаш всичките неща от столовата. За пореден път. Балди е близо. Какво? Хора, доколкото разбрах, трябва да завия в коридора, като спринтвам, да спра в коридор, като завия. Като завия да... Значи, като завия да спра да спринтвам и така няма да ме хване и да ме затвори в стаята за наказание или там каквото и да е. Защото това е точно. Това е стая за наказание. И аз точно това направих. Отидох в... Искаш ли монетка? То трябва да си срежа въженцето. Да, обаче той ме хвана. Значи това не е вярно. Или аз не го направих правилно. Нямам идея, наколкото видях го правя правилно. Това е тази тъмна зона. Аз си мислех, че в нея не може чудовищата да влизат или там, да, цяло нещата, които те преследват. Това момиче как си транспортира, то беше и там. What? Как се пренесиха там, бе? Да, избутай ме.
Изключих играта. Не, защото беше очевидно, че ще умра. Storehouse! Искам да... О, мага. Значи... Ако не счупа нещо до това видео, не знам какво ще стане. Добре. Значи... Благодаря за монетката. Премия съм. Как да ти ги реша тези задачи? Как да реша задача 2 върху 4 делено и скоба едно върху друго, пак. 4369, което върху него има 5000 зла. О, свип метлата. Не? Тъп. Чичко! Ей, Чичко! 4, 3, 2... Не. 6 плюс 3, 9. 8 плюс 4, 12. Добре. Нека да ми пише долу в коментарите добри съвети. Въобще как приключва играта, какво трябва да се направи. Доколкото видях в YouTube, нещо става червено училището и баут става мега бърз и трябва някакви ходове да активираш. Обаче не разбрах. Тази поредица сигурно ще е толкова дълго, колкото поредицата с България. Пишете дали искате да продължа поредицата с България или поредицата на Brawl Stars. Едва ще искате на Brawl Stars, защото Brawl Stars малко умря. Ако искате, ако моята аудитория фенове на Brawl Stars, се взема. Ако искате по Clash Royale, една игра, която напоследък доста... Балди беше до мен. Clash Royale. Една игра, която напоследък доста играя. И Балди ме гони. Искаш ли монета, пич? Искаш ли кинти? Кеш? Или искаш стотинки? Кеш? Искаш ли кинти? Или кеш? Или искаш стотинки? Когато измислихме нова песен. И господин... Това е някакъв... Как да се кръстим нашата Балди? Шегувам се, то се казва Балди. Но е нещо като ChatGPT. Така ще му викам ChatGPT. Това е ChatGPT. Обаче е по-гадната версия на ChatGPT. Нали? О, не! Не. Не е Sweep. Балди. Що го чувам? Къде е? Балди. Нямахме време да вземем сода от машината. Обаче какво да направя? 3 плюс 2 5. 2 плюс 2 4. Отиде това. Каква е тази задача? Какво е това табло? Какво е това? Това дъска ли е? Винаги съм се чудил. Това колко? Този клип пак няма да успеем. Това видео пак няма да успеем. Просто приключвам. Да се бави.
1 плюс 3, 4. 2 минус 3. Минус 1. Здрасти. Искам през това да мина. Това мисля, че е целта. Да минем през това. Обаче не трябва да съберем съдните тетрадки, а като завършим задача, този вход изчезва. Ничи ще ни трябва през половината игра. Опа. Смисъл, то почти не трябва не само в началото и края. Защото дори не ти... Трябва не само в края, а в края се отключва, тъй като активираш ходовете. Дълга история с Baldi's Basics. Може, ако знаете историята, да ми я пишете каква е горе-долу. Като цяло може всичко да пишете съвет и история, всичко за Baldi's Basics. Защото Baldi's Basics не он-стоп те години. Само като загреши само една задача. Да, мислех си, че е зад мен, обаче той е адски далече. Не тичам. Стана! What? Как първи път не стана? Явно съм направил нещо грешно. Виж как го бърквам. Добре. Малко време. Четири плюс 2 6. Вау! 4 минус 3 1. Балди ми побърка живота в училище. В това училище. What? Какъв е този предмет? Добре. Пробваме. О, това е за спид сигурно. Спид. Това е за тичане сигурно. Трябва, когато го видя, Балди. What? Какво стана? What? Не успяхме да подобрим рекорда, или успяхме ли? Мисля, че не успяхме да подобрим рекорда на Baldi's Basics в този канал. Това е хипер трудна игра за мен. Обаче ще се опитаме да я минем. Ако вие искате клип, видеа на нея и там каквото се води. Пишете в коментарите какво искате да видите. Какво мога да играя да ви предложа? Може да продължа да играя на Clash Royale. И да. Да. Още не сме успяли да избягаме от училището на Балди, но това беше за това клипче. Аз бях Криската, вие гледахте Assassin Time. Out Man. Чао!